Тези лъжи ще унищожат доверието ви напълно. В Бали има много красиви хотели, както един от този. И какво? Защо хотелът ми е тук? Искам рефънд. Без повече коктейли. Я да видим тук и... Какво? Какво е това? Чашата е пълна с лед. Има толкова малко коктейл. Най-големия скам, който съм виждал. Нека да видим един професионален трикшот. Да видим как го правят баскетболистите. И това беше много добър трикшот, между другото. Я да видим какво. Има зелени... Има някакви хора с зелени костюми, които правят трикшота. Мале, това е инсейн. Дали всички трикшоти са правят точно така? Напишете долу в коментарите. Като купуваме ябълки, те имат восък върху тях. Нека да видим тук какво става. И какво? Този лак се използва, за да изглеждат ябълките по-свежи. Ето го разбирам и аз го знаех това, но не мислех, че е наистина истина. Вече всеки път, като си взимам ябълка, ще я мия много добре, даже ще я беля. Да дойдем с тебе, нека да видим. Ще изпрекараме хубава почивка тук. И какво? Защо изобщо има пердета там, бе, човек? О, не. Тук знам какво ще стане. Пръснете лайк бутона, ако искате аз да ви фана. Не бих се доверил на това момиче, честно. И какво? Защо го остави, бе, брат? Това дали е реално? Чакайте малко, какво? И за рециклиране. Те отиват на едно и също място, what? Я да видим тук. Какво? Това ще го пробвам следващия път, като видя такова огледало и някой да напише долу в коментарите дали го е пробвал и дали е така наистина. О не. Чакай бе, човек! Какво става? Какво правиш? И какво? Какво стана тук? Какво? Това е картина. Това изглежда много найс. Този пич е купил iPhone 12 Pro Max от eBay за $200. Да видим дали ще дойде iPhone. Той се надява да не е скам, но лично според мен тук или ще има натрошен телефон, или няма да има телефон, и това само и iPhone не е по принцип. Пълен скам. Какво? Я да видим. Какво? Това е чисто вече. Това как влиза така? Това е доматена супа 30% по-голяма и доматена супа до нея 40% по-голяма. И аз разлика не виждам. Някой от вас вижда ли? Това е чист скам. О, добре, я да видим. Това е лепенка, която би трябвало да помогне. Има ги на рекламите и нищо не направи. Буквално това е пълен скам. Я да видим тук Инстаграм. Добре, това изглежда много добре. Я да видим срещу реалити. И... добре, пак изглежда добре, но няма нищо общо. Напишете долу в коментарите дали ви сте го правили. Я да видим тук. И какво това... Това изглежда седно си от самолет. Мале, това е една от най-красивите гледки, които съм виждал на света. О, я да видим този паяк. Мале, дали ще плаш детето, човек? Мале! Я напишете долу в коментарите дали някой от вас го е правил това на някой. Я видим, тази пържола изглежда много реална, но те като гледам как се реже 100% торта. И да, торта е. И какво? То боядисва тревата в зелено. Буквално това е много добра идея. Мали, вижте как изглежда. Това не е реално, брат. Я видим какво е това. Отваря го. Напитка ли е това? И какво? Това е пълен скам. Той е колкото малкото бе, човек. Я да видим този iPhone. И какво? Как се отлепят камерите? Аз нямам iPhone да пробвам. Какво е това? Първият лед е направен от желе. Те си изглеждат едни и същи. Какво? Не могат да ви изложат с този лед, защото той е твърде лек и ще изплува над водата. Я да видим тук. Тази дреха струва $38. Отваряме отвътре. Я да видим. И какво? $7? Какво? Какво? Това сандвич е пълен скам. Защо са го направили? Ти като го фаниш по средата, няма да усетиш, че не е нищо, брат. А те инжектират какво? Така правят рекламите, между другото, и тук се вижда. Това е пълен скам. Те инжектират и после пръска. Гледайте как изглежда на рекламата. Я да видим какво е това. Остава тук. Какво излиза от тук, бе, човек? Влад, какво е това? Аз това не мога да го видя даже. Какво? Не разбрах тук. Я да видим тук сокът в голяма чаша. Нека да видим. И го преливат в малка чаша. Нека да видим. И това е... Защо голямата чаша влиза в малката чаша? Това е пълен скам. Я, какво е това куче там? И я да видим. И какво? Това кутка? Какво? Тая котка е инсейн. Когато си купиш билет за $44 и можеш да пътуваш само с раница, нека видим и тази жена какво прави. Тя изглежда си едно е бременна и с още една чанта отпреде. Това е много добра идея за жените. Напишете долу в коментарите дали някой го е правил. И това работи? Какво? Когато си сложиш тези очила, нека видим. И какво
защо? Я вим, те си имат някаква тайна стая или какво? Какво? Мърна целият пот! Какво? Има Мале, това струва много пари, това е инсейн. Мале, това кой знае каква голяма къща, човек. Това как работи изобщо? Но това е само една снимка. Това на мен ми гледа си едно са 4 снимки сякаш, но това е реално. Я видим тук, какво е това? Нека видим. О, какво? Като го запушиш спира, като го отпушиш, това не... What? Това работи ли така? Филтър срещу реалност. И какво? Мале, това е защо не вярвам аз изобщо на Инстаграм. Просто това е съвсем различен човек. Мале! Това е съвсем различен човек, наистина. Не вярвайте на Инстаграм. Я какво? What? Дали така ги правят наистина в България? Мисля, че не е така. Я да видим това крилце какво е. И той го реже. И какво? Това е сладолед вътре. Каква храна гледам в момента? Какво става, бе, брат? Виждали сме доста хора в чужбина да са застанали на ето такова нещо във въздуха и все едно се подпират на един бастун и отдолу има чаршаф, но те са седнали на ето това нещо. Това е инсейн, не знам кой го е измислил, дори не знам как има баланс. Но ти сядаш там, брат, ти това не можеш да го изкърчиш, не знам как е направено, човек, не можеш да паднеш на една страна. Просто наистина изглежда уникално. Особено като се направи като хората. Това е най-лесната работа на света, сигурно. Я, какво прави той? Защо просто да направи дупка? What? Какво прави? Добре. Отряза цяло парче, между другото. Сега го замазва. Нека да видим. Слага го. И... какво? Аз го виждам. В смисъл, това е инсейн. Никога не бих сетил за това. То как изобщо... Как също каза времето на зелена стена? То откъде знае къде да отиде, бе, какво да направи? Буквално се вижда отзади на екрана как той показва нещо, но това е зелен екран. Дали в нашата телевизия е така? Че ми стана интересно. Някой, ако знае от вас долу в коментарите, да напише. Какво гледаме? Какво прави? Защо откопчаваш? Не. Мале, той ще се убие тук. Върни го обратно, братле. Какво виждаме и какво се... Мале, този човек как стои отзади за вратата само да направят това. Я видим това с картофките. Винаги ми е било интересно. Не съм го пробвал лично, но ще отида до Макдоналдс, ще си взема картофки и ще го пробваме. Нека видим тези картофки дали ще влязат в голямата кутия. Би трябвало да не влязат, но... Малкото пакетче е 2 пъти по-малко от голямото. Е пълна лъжа. Трябва да го пробвам. Доказателство, че социалните мрежи са фалшиви. Нека видим тази снимка. И какво? Мале, за това не вярвайте на нито едно момиче в Инстаграм. Я да видим тук тази лапна топка, но тя просто се сложи топката в устата и те ще снимат някакъв тикток. Я да видим. Ще направи си едно магичен трик нещо. Я да видим. Да махна топката. Нека да видим. Да. Това изглежда доста инсейн на видео, ама като видиш как се прави, това е пълна лъжа. Когато си купите такъв сладолед в фуника, получавате отгоре само една топка сладолед, даже няма една топка и останалото е просто фуниката за ядене. Това е пълна измама. Напишете долу в коментарите дали на вас това ви се е случвало. Затова се вземете сладоледа винаги в чашка, а не в фуника. Дали го фанах да ми изневерява? Не, той лайква снимка. Мале, той гледа профила. Не, той смени на Subway Surfers, братле. Мале, то дали не е толкова просто. Вот, какво става тук? Защо това, тези топчета? Какво? Не вярвайте, научите си. Кое е реалното? Ако си мислите, че е дясното, праснете лайк бутона. Ако си мислите, че е лявото, се абонирайте за канала с камбанка. Ще ви дам няколко секунди да спомислите. Аз мисля, че е лявото. Нека да видим. И не е лявото. Какво? Дясното е. Мале, това е доста уникално. Я да видим как го рисуват. Мале. Не, това трябва да си много голям художник. Време е да фърлим кучето в океан. Какво? Това е сняг, няма как. Какво? Я да видим тук има ли тайна врата. И не! Това е голяма стая, пълна с ядене, човек. Мале, аз просто ще изям всичко тук. Мале. Това изглежда много добре. Я, какво прави? Мале, какво става? Това е някакво фейк ли е направено? Какво става, човек? Я да видим пицата. О, не. Той човека се взима парчета от средата и просто това дали някой ви го е правил. На мен ме е много чудно. Добре, тези кръгчета ви изглежда, че се мърдат в кръг. Но ако ви кажа, че тези топчета се мърдат в права линия, дали ще им повярвате? Нека да видим сега тук. И както ви казвам, това е много странно, но е така. След като видяхме тези лъжи, които ни унищожиха ума, може да погледнете ето това видео тук, а именно най-мразеното дете в интернет. А сега абонирайте се за канала с камбанка и праснете лайк бутона.